Здравейте, хора! Аз съм Гошката и днеска чакането свърши. Ще отворим 9 броя на минералите на Земята. Тук съм си приготвил 3, отзад още 6, защото те са много и няма как смисъл да ги сложа тук пред мен на бюрото. И затова вземам тия трите, отварям и така. Обаче, днеска видеото ще е малко по-различно, защото няма да правя така, както ги отварям. Просто ще правя пауза, ще си го отворя сам. После ще ви го покажа, за да стане по-бързо, защото ще е много дълго така видеото. И нека да започнем с брой 89, Хейландит. Ето го. И сега правя пауза, за да се го отворя. И хора, ето го. Списанието, как изглежда. А камъка, между другото, хора, е много интересен. Вижте го, това е камъка. И вие ще викате, розов е. Но всъщност, ако го обърна, изобщо е по друг начин направен. Много интересен. Ето го. Така. Между другото, сега не съм сложил камера там, но пък тук мисля, ще е по-добре за снимане. Така. Оставяме го тук. И сега втория брой анхидрит. Ето го. И хора, ето го броят. Как изглежда. И самият камък. Ето го. Така. И да преминаваме към 91 брой леопардов яспис. Ето го. Ето го списанието, хора. Да го видите. Леопардов яспис. А ето го самия камък минерал. Много е хубав. И тежи все пак. Така. И да преминаваме към следващият, който е арсенопирит. 92 брой. Ето го. Ето го, хора. И сега е камъка. Забравих да се го отворя сам и затова ще го отворя пред камера. Поставка, както винаги. И ето го камъка. Много е грозен, един гнусен като истински камък е. Е такъв намерен в почвата, в тревата. Така че арсенопирит не ми харесва. Продължаваме към следващия бисмут. Ето го. И хора, ето го бисмут. И само чета в такава кутийка, шишенце и това наистина е бисмут, защото златото, буквално както ви казваме, е вода с обелки, но пък това наистина е бисмут в шишенце. Ето го. Вижте го. Така. И да продължаваме с следващият, който е аеринит. 94. Ето го и аеринит. Списанието. Така. Ето го и камъкът. Между другото, хора, аз нарочно отворих тези броеве, защото последният е 97-ми. Ще си кажете, не може ли примерно 100-ния да събереш така да го отвориш, защото в 98-я идва кутия. И де-факто от 99-я май ще се съхраняват в нова кутия и за това. Защото да не отваряме кутии, за сега само минералите, а другия вторник ще се постарая да снимам. Аз вече не снимам, защото много късно се прибирам. Трябва да вечерам
и да лягам да спа. И нямам време, приготвям си раницата, научавам си урока и за това. Но добре, да ни се разсейваме. Нека да видим следващия. Оливин. Ето го. 95-ти. Така, ето го и Оливина. Ето разписанието. Ето го и самия камък. Малко е голям. Ето го да го видите. Да. И сега и 96-ти сподомен. Ето го. Сега го отваряме. И ето го, хора. Споделин ни беше. Сподомен. Така, списанието. Ето го самия камък. Прилича на някаква виолетка, защото буквално цвета е розов. И да ви кажа на новина, остана само още един брой, който е морганит. Но преди да го отворим, да ви кажа, че аз си направих одяло от опаковки, защото кошът ми е пълен с опаковки. И аз буквално, вижте, тук под краката ми съм си направил кошче от опаковки. Аз съм кошчето де факто. И тук си събирам опаковките, но не се разсейваме. Ето го и следващия брой. А следващия брой ще го отворя пред камера, защото е последен. Явно вие всичките ще се казвали, няма ли да правя видео, няма ли да правя, събирам ли ги, не събирам ли ги. Аз се ги събирам. Това няма никакво значение. Ето го изписанието. Аз се ги събирам. Просто нали ви казах, нямам време да снимам, иначе аз ще снимам, защото имам едно усещане, като хвана камерата да снимам за YouTube и ми става приятно. Искам всичко, което правя, да го снимам за YouTube, защото като я хвана ми става приятно. Не знам защо, но пък приятно ми става като хвана камерата. И разбира се, къде отива тази опаковка? Не в коша. Отдолу. При мен. Ето я, камъкът. И това са всички камъни, но не е свършило, защото сега имаме. Да ги прибираме. Така. Айде. Така. Хейландита. Буквално кутията ми остава с 2 празни места. Беше с 10 празни, днес 12 и сега ще остане с 3. Айде де. Така. И ето я, хора, цялата кутия. Нещо стърчи, като гледам там отпред на камерата. Да, това стърчи. Така, а вие се абонирате за гошките с камбанката. Служете палец нагоре на видеото. От мен чао и сега трябва да правя разписанията и всичко друго, но пък няма да го правя пред камера. А от мен чао!